Здравейте, аз съм Захари. Бихте ли се представили на нашите зрители? Здравей, Захари! Благодаря ви за тази покана. Аз съм една майка, която е решила да даде съвети на други майки как да общуват с днешните деца като вас. А какво се смеят днешните деца и на какво не могат да се смеят според вас? Днешните деца се смеят на инциденти, нелепи ситуации. Днешните деца могат да се смеят на всичко. И възрастните трябва да се научим точно от вас. На какво да се забавляваме повече. Още едно нещо, от което децата се смеят. Едно нещо, което дойде тази есен, е ето това. Да го представям, тъй като това не е подходящо сега. Кой е най-смешният епизод, който обичате да разказвате на децата? Доста вицове има в книгите. Един мога да ви разкажа на бързичко. Две момчета са на гости на баба си и едното плаче и бяга към баба си. Бабо, брат ми ме удари със стола. Бабата се ядосала и попитала, защо удари брат си със стола? Защото масата беше много тежка и не можах да я вдигна. Какво представляват вашите поредици от книги "Смях с деца"? Поредиците първо започват с гатанки, които имат очакван или неочакван отговор. Какво е малко, зелено и кръгло? Малък зелен кръг. След това продължават към други въпроси. Чрез тези въпроси всъщност възрастните и децата помежду си успяват да си говорят за важни неща в живота, като успех, увереност, но по забавен начин. Какво има крила и е направено от метал? Самолет? Да, верен отговор.